Казвам се Лора Калинова Бояджиева. Представител съм на Сдружение Мареп Хала село Сеслав. Ромка съм, семейна съм. 4 деца имам. 3 момичета, 1 момче. Не ме притеснява факта, че имам 4 деца, защото смятам, че съм ги възпитала и образовала достатъчно добре. 2 от дъщерите ми са студентки в Русенския университет. Аз се казвам Сениха Мустафа и съм от град Завет. Семейна съм, имам 2 деца. Аз съм общественичка от 40 години. На 60 години съм. Цял живот съм се занимавала. Като участък сестра съм се занимавала с всички проблеми, с социално значимите, предимно с рискови групи. 8 години майчин център работи на доброволни начала. Имахме и няколко проекти, като не на домашното насилие, не на ранните женитби. Учихме, образувахме и курсове. Фризьорство, готварство, учене на английски. Но събираме жените, обсъждаме наши проблеми, веселим се, мъчим се да помагаме, но покрай тия неща се опитваме понякога да решим нещо, което ние винаги може да се реши много бързо. Какво правим? Събираме се, говорим си, разменяме възгледи, начини на живот. Аз бях една от жените с средно образование в селото и това някак си подтикна и другите момичета да са все около мене. И така нещата просто потръгнаха. И винаги, когато трябваше да се направи нещо в селото, аз винаги съм участвала, винаги съм била организатор. Имам проблеми с деца, които, за съжаление, не посещават училище. И ние като майки на наши разговори споделяме, че наблюдаваме деца, които не са на училище и се питаме защо не са на училище и каква е причината. Искахме да се научим сами да си решаваме проблемите, а не да чакаме на готово някой да ни помага. Ние бяхме жените, които решихме да го поставим на въпрос, защото забелязахме деца, които не са на училище, когато трябваше да бъдат на училище. Ние сме малко градче, малък квартал, знаехме, че майката е в чужбина и че тя е оставила децата си на бабата, но с разговора с нея разбрахме, че бабата няма финансовата възможност да ги изпраща тия деца на училище. Срещнах с учителката, срещнах се с директорката и тя действително ми каза, че положението е такова, че децата са отписани от майката и те не могат нищо да направят, сигнализирали са в социални грижи и това е единствената стъпка, която като информация от тяхна страна е подадено. Тези деца буквално оцеляваха само с пенсията на бабата на децата. Други средства нямах. Значи децата са 6 на брой, 4 са на възраст за училище. Най-голямото дете е на 17 години и тя замина с майка си, бременна вече, и роди дори в чужбина. Останалите останаха тук при бабата. Най-малкото е на 5 годинки. Не ходи на детска градина. Другите деца са на възраст от 8 до 12 години. Те са на училище в момента. Тези деца в последствие се върнаха в училище, записахме ги на училище. Обръщахме се към различни институции, ходихме в общината с заместник-кмета по образованието, разговаряхме, сигнализирахме за това семейство. Това, което успяха да направят е да отпуснат една еднократна помощ на бабата, за да купи дрехи на децата. Това не е много, но е все пак нещо. Всичко е на парче, няма го това, което е между институции, така, всеки да поеме своята отговорност, да се получи един резултат накрая, такъв какъвто трябва да бъде. Социалната работа с семейство, с хората, за съжаление не го наблюдавам. Трябва един човек, който да обединява всичко това. Ние като организация, като жени се опитахме да направим нещо, показахме някакъв начин, по който може да стане. Организацията, т.е. Интегро, ни помогна точно с това. Насочваше, не даваше насоките на къде трябва да се насочваме, какво да правим, какво да говорим, как да постъпваме, как да се организираме. И това с течение на времето го разработихме като наша система и
вече Сислав мога да кажа, че 100% посещаемостта е 100% в училище от страна на ромските деца. Имаме много висшисти. Аз съм доволна, защото тези деца успяхме да ги върнем в училище, но проблема от сега нататък започва, защото трябва да ги задържим. Децата са нашето бъдеще и много важна роля играе семейството, което израства детето. Там се създават първите контакти, но това дете трябва да посещава детско заведение, където детето социализира се, опознава света, създават му се трайни навици, които са за цял живот. Научава говоримия български язик, може да контактува. Това играе роля за по-нататък. Това дете вече може да брои, защото пред училищните броят, четат. Когато това дете не е ходило на градина, тръгне първи клас, то се чувства потисно, защото е изостанало. И само отпада. Много трябва, но лошото е, че ние нямаме средства. Работим без средства. На доброволни начала. Има деца много будни, които имат възможности и е хубаво да учат. Пеят, рисуват. Те имат тия качества. Това е истината.